Здравейте, хапнах си макароните, изпих си кафето и сега съм в дилема какво да почна да плета. Дали патенце или да си изплета втория търлик модел петли стенца. Имам и два, които са единични и те си чакат реда да станат чифтове. Трябва да ходя и в еконта, но това ще стане след 9 часа да си взема парите от цветята и да занеса две други. Една лили принцеса. Едни търлици на една кука, които са плетени и не си знаят времето от кога са. Слава Богу, им излезе късмета и един бухал или сова. Много разлика ни прави между тези две нощни птици за подарък. Понеже на този, на когото ги пращам, в базара има снимка на бухал на профила си. Аз имам бухали, сплетени ключодържатели, тъй че не ми е трудно да ги зарадвам. Иначе цветята са епифилиум, по народно му свекървен език, и кактус змийче. И така. Вие лайквайте, коментирайте, споделите в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!